А1 има специално предложение за феновете на Samsung през този месец. Между 1 и 22 юни всеки закупил Galaxy S22 Ultra, S22 Plus, S22 или Galaxy Z Flip 3 ще може да добави към покупката си Samsung Watch 4 или Watch 4 Classic с 50% отстъпка. Смарт-часовниците поддържат над 100 различни фитнес-активности, а батерията гарантира до 40 часа автономия. Повече информация може да откриете в a1.bg. А1 и Националната асоциация за приемна грижа за поредна година организираха Вечер на успелите. Тържеството отбеляза успешното завършване на средно образование на 8 деца, отраснали в приемни семейства. Младежите празнуваха абитуренският си бал в присъствието на своите приемни родители и приятели на каузата. Вечерта на успелите е част от дългогодишното партньорство между А1 и НАПГ в полза на приемната грижа у нас.